Уважаеми зрители, от сумата и време издирам професор Каламари, защото исках да ме осветли за революционните предложения, които направи гръцкия премиер наскоро на едно събиране в Солун, само че той се оказа, че бил в Австралия. Слава Богу, че най-после се върна. Та в Солун Мицотакис направи някои революционни предложения, като, например, намаляване на ставките на данъка върху доходите и примахването на данъка за семейства с 4 или повече деца, по-ниска данъчна ставка за доходи между 40 и 60 хиляди евро, работниците с доходи до 20 хиляди евро, които са под 25 години, няма да плащат никакви данъци, по-ниска данъчна ставка за доходи от отдаване на имоти под наем и тъй нататък. Гърците в села с не повече от 1500 жители ще плащат половината данъци. Как става това, господин професоре? Даже под 1500 ще имат нулева ставка. И те. Също така тези, които са в граничните зони, ще получават годишно 1500 евро дотиране, за да посрещат разходи за гориво, които за техното отопляване на техните къщи домове. А днеска, освен тези мерки, които вие споделихте и са обявени наистина и вече са факт, днеска имаме сериозно конференция в Европейски съюз, защото те в момента обсъждат парите, замразените капитали от руснаците, как могат да се възползват за допълнителна помощ за Украина. По принцип, днес Мицотакис, премиера на Гърция, е повдигнал още един въпрос и казват, че това не е само проблема ни в Европейски съюз. Най-важният проблем в момента е жилищната криза и специално говори за гръцката страна. И по този начин той иска да извоюва сериозни еврокапитали, специално за Гърция, за да решиме проблема с жилищната криза на младите семейства в Гърция. И отвъд енергийните въпроси, които се повдигат, но това беше много изненадващо днеска на тази конференция. Това събиране на върха, Европейския съвет, там където и нашия Желязков е. Темата е била друга, но той повдигнал именно нещо, което засяга сериозно не само Гърция, целият Балкански полуостров, жилищната криза. Въпросът е, че той повдигнал за своята страна. И така. А кажи ми, наскоро обявиха на 2000 стоки намаляване на цените. Това пак как става? Преди 3 дена министъра на търговията обявил на 2500 по-точно. Ако се спомните, ние с вас доста време обсъждаме кошница на потребители да бъде адаптирана на България, но никой не го разбира, не иска да го чуе. Имате явно повече приоритети с скандали, които трябва да се обсъждат в българския парламент, отколкото реални мерки, които трябва да се вземат за пазара. Наистина, за първи път и то в ниво Европейски съюз, 2500 стоки ще бъдат контролирани от държавата изкъсо, съгласувано обаче с собствениците на тези вериги, хранителните вериги, защото както и вие усещате не само в Гърция и в България, обявяват някакви милиарди приходи печалби. Не казваме, че те не са данъчно облагани, напротив. Но тези милиарди в една криза, както е по криза на война и както беше в пандемия, би трябва да бъде контролируема и самата печалба на тази процеси, на тези фирми. Няма как супермаркет в България да обявява 10 милиарда лева печалба. Намалете цените и направите 2 милиарда лева печалба. Ще станат чужестранните инвеститори на тези супермаркети или собствениците, или местните, ще станат по-малко богати, ако обявят вместо 10 милиарда един. И тук идва един голям въпрос, специално в дебата в България, които казват, Гърция се връща в комунизма. Не. Прочетохте ми мислите, професоре. Това си е жив комунизъм, държавата да регулира цените. Добре, тогава защо имате регулатори? Регулатори какво? Те да получават по стотици хиляди лева бордовете на тези регулатори, не само в България, в Гърция. Макар че там по-облегчен режима на тези бордове. И те какво правят? За това имаме регулатори. Регулатори означава, че държавата е субект на контрол,
А бизнеса е обект на контрол. Ако държавата има субект на контрол само за своите, тогава е друго. Да, разбира се, излишни са и се връщаме в комунистически режим. Държавата е длъжна да предпазва гражданите от спекула, от картелите, от високите цени, които пораждат инфлацията паралелно с самата инфлация. При предишното гласуване няма да забравя как гръцките регулатори са наложили глоби за 600-700 милиона евро или милиарди. Да, се стигнем до милиард евро за текуща година. И ние сме говорили тук с вас. Колко са наложени в България? 0, казахте вие. Вие ви знаете нещо ново? Не знам нещо, но... Значи работи много добре, а Грецки има комунистически режим, а България, който няма комунистически режим, работи по-добре, защото има 0. Оттам ли произлиза в тези факти? Не. Има проблем. От вас си спомням, чух за 24-та година бюджета на излишък, 25-та май пак се отчертава. Разбира се. Разбира се, и аз ви казах последния път, че Гърция е изплатила 14 милиарда евро от пете, които на база на погасителния план, който имаме с Европейски съюз и кредиторите по-точно, не са само Европейски съюз, вместо, например, 5 милиарда евро, изплатихме 14 милиарда евро. Това какво означава, че ние опитваме с по-малко време да изплатиме това, което дължим. И това какво означава, че Гърция в момента е в криза, защото изплаща годишно 14 милиарда евро, за да може да погаси кредита си. Когато това се погаси, разбирате, че тези мерки, които обяви Мицотакис, те ще бъдат трохи спрямо възможностите, които може да има реалната икономика без кредитори. Гръцката икономика. Тоест, по време на икономическия мир, както сме в България, би трябвало да имаме подобни мерки, не обратното. Защото всички сега сме антиевропейски настроени, може би оправдано до някъде с тези войни и така нататък, с дотиране на тези войни, но от другата страна и сме срещу еврозоната. Много скептици, нали, остро се лутаме. Ма каква е еврозона? Господин Диков, аз съм пътувал не само отвън Европейски съюз, и в Италия бях скоро. Едно кафе е евро. 2 лева. Храната е по-евтина, отколкото в България. България е адски скъпа страна, когато говорим за хранителните вериги и за ресторанти. И не само това, може да говорим, ако щете, и за грамаза, които те предлагат. Това са грамаза за хора, които са фитнес. Къла не ми го побира. Как е възможно тук някои продукти? Скоро имаше профсъюзите, синдикатите бяха дали таблици с точни цени. В Германия е по-евтина от България. Тая как става ми... В Германия е доста по-евтино, в Италия е наистина доста по-евтино и разбира се, там има стотици милиони санкции за фирми, както в Гърция. Регулатори там са комунистически, не. Много хора, разбирате, грешно. Въпросът е, трябва да направим един анализ. Колко от собствениците на тези процеси, на тези вериги, са местни и чуждестранни и кои са те? От най-големите, аз знам само за една българска... Няма само една българска, но доста български. Има една нова, която много малки магазини, които фактически избива българските мини-маркети. Много има такива. Въпросът трябва да анализираме защо. Каква е тенденцията? Добре, това как се покриват такива революционни мерки, които Мицотакис обяви? Когато има събираемост на данъците и има добър план за погасяване спрямо външните кредити, които има една страна, се остават и средства, за които той може да облегчи гражданите. Ма той, ако, да знаете, в Гърция традиционно, всяка година премиерът трябва да обявява мерки за облегчаване на данъците. При нас това е традиция. Не само при нас. Тоест, ние, господин Дикотов, всяка едно правителство би било и би трябвало да искаме всяка година да облегчава ятагана, което се казват косвени или директни данъци. Това е работата на едно правителство. Не да излиза и да влиза в криза на управление само, а да облегчава гражданите
Гражданите, които са го изпратили в парламента. Това е целта. Това е целта, ама сега най-добре облегчава полицаите и военните, като им 50 и кусур нагоре им увеличи заплата и доколкото разбирам, е едно от нещата, които най-много тежат на бюджета, са увеличените заплати са няколко милиарда. Мисля, че това всичко ще се нормализира, тъй като влизайки в еврозоната и мисля, че за последния бюджет, който говориме, Европейски съюз ще има намеса. И фактически подобни, ако са аномалии, ще се регулират от самите тях. Защото представете се да видят на един млад доктор. Говорим за хора, които са повече малки богове, защото спасяват хора, спасяват българи. При една голяма криза за раздаемостта в България. Те са ни много важни. Те са нашите ангели, младите българи, българските лекари. И като в Европейския съюз ревизират подобен бюджет и видят, например, РВД 30 000, 40 000 лева заплата и един млад доктор 1500 или 2, да знаете, че тази евентуална несправедливост ще бъде коригирана. Надявам се, че да стигне с намесата на бюджета. Защото трябваше до днеска да е изпратено от парламента, отколкото спомням, правителството, бюджета. В Брюксел Но беше последната дата. Фактически тогава трябва задължително Европейски съюз да поеме ревизирането. Така е по европейски закон. Ако не греша. И това може би да е добро, за да може да видим къде са аномалиите. Може би настоящите политици не ги гледат аномалиите толкова прозрачно. Yes. Добре. Последно, как е в Австралия? Много хубаво, много по-евтино разбира се от България, така че... Сега? Да. Аз ви казвам, че тук за да обядваш и за да вечеряш под 100 лева не можеш да платиш. Много. Трагедия. Вижте, не говориме за взискателни ресторанти, не говорим за най-скъпите, говорим за и нещо друго. Качеството на храната какво е? Това също е важно. Как да кажа, количеството на храната какво е? Много ми се иска и съм го казал много пъти при вас, защото ние, предлагаме мерки, копираме от други страни, ни се иска тук да се получат, но тук нямаме и орган, който да го прави това. И много ми се иска да се направи един институт за потребители, не към държавата, който да също субект спрямо държавата и спрямо, ако щете, веригите, супермаркет и ресторантите. Ние говорихме, обсъждахме с вас ДДС-то върху храната и вече явно натискат и рестораторите. Това не го знам. Нали? Инфлацията натиска и тях. Но въпросът е, че няма необяснимо високи цени спрямо стандартите на Западната Европа въобще и извън нея. Не го казвам аз. Всички ние го срещаме. В смисъл, килограма сирене. Но какво е това сирене, какво е това мляко? Не може ни да говорим за сирене с 15, 20, 25 лева и все още българският производител да продава млякото си на 60 стотинки, 70 стотинки, т.е. 35 евроцента. Защо на рафта е 25 лева? И ние, ако регуляторите работят, ползваме комунистически мерки. Ако регулятори лежат, не ползваме контрол. Това е. Трябва да няма ненаказаност. Трябва да се работи в името и за сметка на българския гражданин и потребителя. Предимно. И след това да се чувства пазара, че може да кажем интересен, достъпен и бюджетен, за да може да има и туризъм. С такива цени как ще имаш турист? Ако искаме туристи all inclusive с 10 евро на глава, го имаме. Но колко държави искат такъв туризъм? На конвера. Извинявайте, че говоря така, но на конвера означава. Няма как да стане. Трябва много сериозни реформи, трябва много сериозни специалисти. Чух един наш колега, ректор на някакъв университет, казва, тук в България има много специалисти чужденци или от малцинствата, които трябва да дадем ход над тях, да дадем светлина, да могат, зелена светлина, да могат да се включват в промените и в предложения. И той напомни всички групи, от роми до българските мусулмани, но не спомена нито за герци. Разбирате ли?
Това, че има гръцко население, което тук е смирено и не се чувства малцинство, не означава, че не съществува. А за да го коригирам този мой колега професор и ректор на даден университет. Знам, че това не помага да има и православно малцинство в България, но го има. Слава на Богу. Промени и реформи не веднага трябва да станат. На всички нива, на всички министерства. Уважаеми видели, професор Каламарис с поредната си така доза разяснение как в Гърция могат, тук обаче при нас нещата са доста по-различни. Втора поредна година или не знам кое поред бюджет с излишък, а ние тук се гърчим и чакаме някакъв страхотен дефицит тая година. Как ще се го правим до година, пък един Господ знае.